Best for Soil – здраве на почвата, практическа информация. Здравейте, аз съм Саския. Здравата почва е добра за продуктивността и качеството на културите. Тук сме в Свистърбанд, където са започнали приготовления за засяване на културата за зеленото рене. Един от начините да запазим почвата здрава. Здравето на почвата е способността на почвата да се справя с настъпващите болести и неприятели, и да поддържа нивата на популацията им достатъчно ниски, така че да няма щети по културите. Здравата почвена екосистема съдържа богато биоразнообразие, достатъчно количество органични вещества, микроорганизми, нематоди, членестоноги и земни черви. Ключови микроорганизми са бактериите, гъбичките и протозиите, едноклетъчни организми, хранище се с органично вещество. Те са особено изобилни в областта на корените на растението, където взаимодействат по много начини. Почвените органични вещества са основата за плодородни почви. Те позволяват повече активност и разнообразие на живота в почвата, което от своя страна стимулира почвените процеси, които допринасят за здрави култури. Почвените микроби, стимулирани от органични вещества, могат да потиснат патогенните микроорганизми да освободят минерални хранителни вещества и да подобрят стабилността на почвените агрегати. Най-добрата практика за увеличаване на почвената органична материя е чрез добавяне на вече стабилизирана органична материя като компост в почвата. Много земеделски практики могат да помогнат на почвената екосистема да функционира оптимално и да изгради здравето на почвата. Колкото повече практики се комбинират, толкова по-голям е потенциалният ефект върху здравето на почвата. Превентивните практики, като покривните култури, насърчават полезния почвен живот, което от своя страна допринася за здравословни култури. Тук виждаме добър пример за комбинация от две добри практики – покривни култури и анаеробно обеззаразяване на почвата – а. Покривните култури, като италиански райграс, могат да бъдат заурани в почвата на натрупване на почвена органична материя и за подобряване на структурата на почвата. Когато се комбинира с анаеробно обеззаразяване, почвената среда е временно превърната в анаеробна. Някои микроорганизми се стимулират да растат и при анаеробни условия произвеждат вещества, които са потискащи или токсични за няколко почвени вредители и болести. По този начин обаче покривните култури запазват хранителните вещества и изграждат почвена органична материя, докато почвата се дезинфекцира чрез практиката на АОП. Соларизация е подобна техника. При соларизация почвата е покрита с пластмасово фолио за улавяне на слънчевата радиация, като загрява почвата до температура, която убива болести и вредители. При биосоларизацията Скоростта на процеса се увеличава чрез включване на органични добавки или компости. Разбирайки почвената екосистема и как практиките над и под земята влияят върху нея, можем да се възползваме от техните функции за повишаване на здравето на почвата.